Започват награждаването за най-добре представило се момиче и момче. Най-добре представило се момиче в състезанието Никол Кошеджинска, младост Пловдив. 508 точки. Награждаването извършва Ботко Терзиев, нейният личен треньор. Наградите на двамата са мобилни телефони Водафон. Най-добре представило се момче Михаил Йорданов Ирис Русе. Награждаването извършва Атанас Тодоров, негов личен треньор. Ставител за момичетата от клубни клубове Младост Ирис Смолен. На трето место при момичетата е плувен клуб Смолен с 541 точки. Браво! На второ место плувен клуб Ирис Русе, 578 точки. Клуб национален шампион при момичетата Младост Пловдив, 678 точки. Плувен клуб Чехран Сандански, 436 точки. На второ место плувен клуб Младост Пловдив, 2 точки. Национален шампион при клубовите при момчетата плувен клуб Бриз Бургас, 570 точки. Носител на купата на Българска федерация плувни спортови във възрастта деца 12 годишни в лично отборния шампионат на 50-метров басейн за 2008 година плувен клуб Младост 180 точки. На второ место Ирис Русе 972, трети Смолен 965. С това лично отборния шампионат за деца за 2008 година завърши.